Много от вас ми задават въпроса защо трябва да приемам супер храни и хранителни добавки. Ами, мили приятели, замислете се. На днешно време храната не е това, което е било преди може би 20 години. В днешно време храната е пълна с ГМО, антибиотици, овкусители и други подобни химии и боклуци. Как това тяло, ако се храним единствено само с тази храна от магазина, как това тяло искаме да работи нормално, всички системи да работят нормално и да бъдем балансирани? Няма как да стане това, мили приятели. Затова е нужно да добавяме супер храни и хранителни добавки, за да можем да си набавим нужните дефицити, които имаме, за да може тялото ни да функционира правилно, както и всички системи в него. Така ще бъдем балансирани. Затова отговора ми е и апела ми към вас е: добавете супер храни и хранителни добавки към храната си, за да се радвате на добро здраве. Прекрасен ден!